днес ще влизаме в една страшна къща. Чакай малко. Около нея бягахме. И сега вътре ще видим кое има. Добре. Дай да видим тук. Тихо. Добре, да видим тук нещо има ли. Майко мила! Оле, идвай така. Оле, те чудовища. Майко. Кико, давай ти прав. Майко мила. Май гаде. Не, остай го. Май гаде. Майко мила. Кико, бегай, бегай! Кико, бегай! Майко мила! И добре. Оле, беше много страшно. Аре, Кико, влезай. Аз ще влезна от другата страна. Няма, влизай от тук. Добре. Ай, само там. Чакай, какво? Чакай, Кико, дръпни са. Камерата първа. Давай, твой. Така, страшна. Давай. Ти. Окей. Сега нищо. Малко. Нещо маче, виждам. О май гад, бе!